Хора, сега ще отворим в днешното видео. За първи път, между другото, в този канал, мисля, че ще pay to win. Не съм сигурен ли в този канал до момента изобщо някога сме pay to win за нещо. Възможно е, просто не си спомням, но ще дадем 22 лева, за да получим абсолютно всичките тези пакети, които са Team of the Year пакети, Lunar New Year 102 до 105, мащаравци, 107 седмички, още Team of the Year, Mixed Version плеери и доста мащаравци, 3, 4, 5, 6 мащаравци, 7 мащаравци, вау! 7 мащаравци ще получим, хора. Това е наистина страхотна новина, защото наистина ми трябват мащаравци скоро. Ще излезе през тази седмица Мохамед Салах. Мохамед Салах ще излезе най-вероятно Ютоти и естествено аз искам да го апгрейдна, така че 7 мащаравци, ще имаме и 13 мащаравци, така че ще мога да апгрейдна Салах доста солидно. Аз имам и скаутинг там, къде беше това, тук на къде беше братленце? Загубих го, хора. Тук на Life Event Scouting Camp. Имам 5 тикета, така че това са 10 мащаравци по принцип, ако просто седна на игра, така че Салах ще бъде апгрейднат на Макс Лева, това е ясно. Салах ще бъде апгрейднат на Макс Лева, така изглежда отборът в момента. Роналдиньо на 30 лева, между другото, се представя на добро ниво, по-добро от между Йохан Кройф, макар че не го играм на лялото крило. Доволен съм като цяло. Доволен съм като цяло от отбора си в момента. Този сезон всъщност са реално снимахме ли, играхме ли нещичко? Да, играл съм, поразсъкал съм малко. Поразсъкал съм и 13 мача. И между другото, това е лигата, хора. Преди да започнем с пакетите, лигата ни в момента се позиционира на първо място в Legendary, т.е. ще отидем в FC Champions след няколко дена. И се позиционираме на 134-то място в света. Буквално като скронете, ще намерите лигата. Официално най-добрата българска лига. Така че, да, окей, влизането в тази лига е трудно. Ако искате да влезете, ще трябва да ми изпратите снимка на лично по Instagram, че имате над 100 мача на head-to-head, над 100 мача на Versus Attack или просто, че имате над 3000 Activity Points. Ако имате над 100 000, над 3000 Activity Points, ще може да влезете в лигата. Буквално вече сме на 56 лева, са мили буквално няколко дена. Мисля, не знам какво да кажа. Квестовете са абсолютно всичките квестове си изпълняват, остават само за да гледаме реклами и да правим търнаменти. Буквално неща, които няма как да си изпълнят по-бързо. Тук Skill Game, всичко е изпълнено, бе, брат. Всичко е изпълнено. Тук Versus Attack, Matches Manager Mode и това е, брат. Мисля, всичко ще е изпълнено до края на сезона. Буквално той края с 20 дена, бе, чективат ли си. Така че искам едно адекватно инфо да ми дадете за своята акаунт, защото много хора просто ми пишете и така: Ванко, брат, искам да влезна в лигата. И това ми го пише 100 човека. Няма как 100 човека да им проверя какво реално ще ми пратят след като има акцепт на съобщението. Трябва да си направите едно адекватно инфо, да си опишете профила, еди колко овера сте, еди колко куписте на еди какво си, еди колко си матча сте изиграли, еди колко си activity points. Няма, това е несериозно, бе, човек. Някои хора просто не знаят как да се представят. Мисля, как да го вземеш в клуба някой човек, по който написал: искам да влезна в клана. Брат, още 1000 човек иска да влезат в клана. Но не става така. Някой, ако излезе, имаше им печава, ми написа няколко реда инфо човек за акаунта, всичко подробно и влезе в клана, защото така трябва да се представиш. И да се представиш, да поставиш някакво пък и добро впечатление в крайна сметка. Но сега вече това, което е важно, е да отворим тези пакети. Тук между колко пакета са това, на които ще ни се пада Walkout. 7-8 пакета. 8 пакета, в които ще има Walkout и 22 лева. Най-добре, всичко нататък е фри. Добре, нека да го закупуваме. Между че бях много накосан, много забравя, че трябва да го купувам това нещо. Добре, че се сетих буквално последния ден, така че да купуваме го. Куката е извършена. Време да отворим 8 такива пакети, да видим за 22 лева какво ще ни се падне. Може да се падне и на Роналдиньо, например, да си продадем нашия и да... Опа, Англия, какво е това? CDM. Деклан Райс ли ще е това точно така? Колко овера? 104 плиз да е поне. 103, окей, 103 Райс, това е... Добре, това са някакви шардове, човек. Има наистина страхотни неща за 1000 шарда. Примерно Гарет Бел 107 и си за 1000 шарда, брат. Това е скандално малко за 1000 шарда, но аз ще взема естествено съвсем различен футболист, ще взема от шардовете ще си взема най-вероятно Мохамед Салах, човек, който няма между никаква идея колко ще струва Мо Салах. Наистина много е важно за мен Мо Салах да е ни максимум 2000 човека. Аз имам в момента 630, сега като махнем всичките глупости и вземем там и в Road to Icon, ще стане много по-леско тук така. Буфон 750, Бел 1000, брат. Бел с
126 пейс, 4 изведи и 119 дриблинг. Малдини, що ме 100 1500, значи максимум 2000 са. Максимум 2000 чек, примерно Мбапе и всичките тия уникални футболисти. Максимум 2000 трябва да се чуят. Всичко над 2000 ще бъде вече скандално според мен. Макар че пък ако са 2000, доста хора ще могат да си ги вземат. Така че колко хора ще ги вземат? Ние пейто минаме тук едва имаме 6 шарда. Пишете в коментарите колко шарда имат. Да видим. Нали, хора, които не дават пари. Нали, как стоят нещата, като не даваш пари. Нека ме са тук Луна Нюера, обаче макс до 105. Но ни се пада Тим Удар, така че мога нещо добро. Холандия! Тимбър 103 между другото, това е Лунар Нью Йорк. Аз забравих, че локаут анимацията е абсолютно същата. Абсолютно го забравих това нещо, хора. Изцяло го забравих това нещо, че локаут анимацията е една и съща, но и Лунар Нью Йорк футболистите могат да си използват за шардове. Ще ги дадем сега в това видео. Много се радвам за мъчаравците, между другото, защото наистина ми трябват и ми се иска да си апгрейдна отбора. Вече някой антрейдъл футболист като взема, наистина ще бъде супер бекъп човек. Братаре, беги с този Джонс, бе! Беги, бе, братленци, за 15 път ни скамват. Един бекъм буквално ни спасяваш тук. Толкова много шардове щяхме да получим. Мисля, че 150 човек, сигурно 200, не знам. Буквално ни спасяваше изключително много. Ако бях плакнали един. Дейвид Бекъм, да, нямаше да го ползвам. Да, имам голити, имам Роналдиньо човек и Торена Максани, не ми трябва, но все пак ще да ни спаси. Това тук нямам никаква идея какво е това за бога, бе, човек. Какъв е този скам, бе? Какъв е този скам? Тук някой българин ни се паднал. Не. Огромен дизреспект между към Филип Кръстев, който спечели играч на месеца в холандското първенство. И няма нито една спешъл карта. Той спечели Team of the Week и няма нито една спешъл картичка в ръцете. В FIFA Mobile поне. Другото са за PlayStation. Може и да има, не знам. Нека да отворим сега този пакет и да видим какво ще стане. Team of the Week, човек, yes. Англия. Хари Кейн, колко овера Хари Кейн? 104. 104 оверал. Това вече е друго нещо. Това вече са много по-сериозни шардове, хора. Това вече са много по-сериозни шардове. Естествено, ясно, че няма да го ползвам Хари, но това са вече наистина много по-сериозни шардове, така че доволен съм. Нека сега да вземем други трима мъчаравци, обаче тук вече... брат, тук става 100 до 107 човек, вау. И после 102 до 107 последния пакет, обаче последния пакет е най-сериозен. И става трябва да се падеш. Тук в това очаквам нищо, защото е 97 човек до 107, т.е. най-вероятно нищо няма да е човек, сериозно. Да, окей, ясно. Белгия... До Q. Белгиец ляво какво? Еден Азар 102 реално, човек. Еден Азар 102 ни даде реално. Това не е никак зле, между другото. Това е супер картичка на Еден Азар, която... Чакай, той е трейдабъл, хора! Той е трейдабъл! Буквално тук що изкарахме 300 милиона коинс, чакай какво? Чакай, той ни се пада от пакета! Май, не знам. Той се пада от пакета, който е трейдабъл, чакай какво? Пак тяхме трейдабъл Азария, бе, човек. Да! 102 трейдабъл Еден Азар. Буквално това е уникален късмет, че ни се пада трейдабъл футболист. И то, който струва 300 милиона коинс, това е страхотно наистина тук, страхотен късмет. Значи това ни се е било паднало от пакетчето, а не от 97-мичката. Макар че 97-мичката, тук гледайте, те са трейдабъл, бе, човек. И са лад, те не са ли untradeable. Това, което видях на картинката, бяха untradeable. Това е много странно. Но явно са tradable, което аз не отказвам. Не отказвам, само да погледна, защото всичко тук пише, че е untradeable, бе, хора, гледайте. Untradeable, всичко е untradeable, да. Не знам от явно тия пакетчета са ни се падали някакви адекватни неща. Явно. Така че, нека отворим сега тук. И да видим какъв Team of the пакет, играч ще ни се падна този пакет. Нека да видим. Walkout, има walkout. Не, Team of the скам. Това не знам дали какво е, човек. Икона отново. 104. И пак е трейдабъл, хора, какво? Хора, тия пакети са гличати, защо този пакет? Защо е трейдабъл? Защо е трейдабъл, братле? Буквално Mixed version пише, че е untradeable.
Ти ни се пада футболист за 400 милиона коинс, ние направиха по 4 милиарда коинс профит, бе, братле. Буквално направихме, вижте, пише, че untradeable, то няма друго, бе. Буквално няма друго, 100 плюс и 97 човек, това е. Само, че пише, че е untradeable. EA Sports, ето най-сетне да направят някакъв хубав глич. Някакъв хубав глич наистина да направят EA Sports. Но окей, пада ни се JJ Окоча, брат. JJ Окоча ни се пада. За 409 милиона коинс, това е наистина уникално. Уникално наистина изкарахме 700 милиона коинс. Ей така, брат. Ей така, защото EA Sports им е гличнала играта. Това е просто... Дори не знам как да го коментирам. Тук може да се скоро вземе в DRA. Ще вземем и пас, ще закупиме. И JGL, който ще се продава 38 милиона за сметка, ние вече имаме 5 милиарда и нещо. И 173 милиона коинс, така че много доволен. И сега вече е време за последния пакет. Аз не знам какво очаквам, брат. Те се казаха, че са трейдал от тия. То ние сега какво трябва да се надяваме на някой да не е тимал да локалната анимацията. Не, надяваме се са тимал да локалната анимацията, за да може да е трейдал от тимал да играч. Айде да видим. Айде, микс вържан и още един друг пакет има. Тимал да локалната анимацията да видиме. Холандия от себе! Зиркзе 102, скандален скам. Скандален скам от този пакет. И Санче се трейдал. Не знам, те са объркали буквално пакетите, смисъл. Тия футболисти не трябваше да се трейдал. Смисъл, трябваше. Радва се трейдал, но не пише, че се трейдал. Така че леко-лекичко са се пообъркали нещо, май. EA Sports. Май нещо лекичко са си се пообъркали EA. Тук да сложим само да не дадем трейда в футболистоки. Алан Ван Бисака ни трябва да ме интересува. Алан Ван Бисака. И само да погледнем кои са трейдабъл. Окей, всичките са untradeable, брат. Найс. Всичките са untradeable, така че ги даваме тук за exchange. Си вземем колко между токен, че имаме 19. Окей, няма да отворим сега Player Pixeta. Скоро ще можем да отворим. И след това, което искам да направим е да си дадем токените. Видим какво изкарахме. Хари Кейн се пада на 104. Окочи ни се пада, брат. И Еден Азар, брат. И затова е скандално. Ние ги... Окей, аз мисля, че ще ми е супер съп Еден Азар, защото беше реално като добър супер съп. Можеше да е. Солиден супер съп наистина Еден Азар, обаче с такъв случай няма ли да откажа, брат, да ги продавам за койс. Естествено, за какво са ми. И тук 30 шард и Гризман 103, между другото. Нека да го разкарам от клуба в такъв случай. Ще кажа Еден Гризман, да. Антуан Гризман, не очаквах наистина Азар, хора. Не очаквах наистина Еден Азар. Това е наистина страхотен късмет. Алексис Санчес, нека да го видим, който цъка в Удинезе ли, братленце? В Удинезе ли цъка Алексис Санчес? Добре, сега, нека брат, какъв ти Champions League, човече? Какъв ти Champions League, бе? И тук 120 токена ще изфаряме сега. Деклан Райс директно отива за шардове. Защо обаче ни изважда от тук? Окей, поне ни връща тук на ексчейнджовете, защото преди даже ни пращаше в други табове, човек. В други евенти ни вращаше. Така че сега тук мога да ги разкарам ешките тези Тимбаровци, Райсовци, Гризмановци и кой беше последния, който е. Разкараме дека да имаме това Ерик Гарсия и вече имаме 750 токена. 750 токена имаме. И плюс това имаме още един Хари Кейн да дадем и още нещо ходим тук, някаква 104-ка, не. Само Хари К. Разкарвам от тук сега и някаква 105-тичка, случайно някаква да имаме, която нямаме какво да правим, не. Та за момента имаме 810 токени. Ние в момента може да си вземем Буфон. Ние в момента може да си вземем Джан Луиджи Буфон, Гаринча може да си вземе, Лотар Матеос може да си вземе. Мисля, всичко може да вземе буквално. Тюрам може да си го взема и си го макс на него и да си го дам моя. На теория не е чак толкова лоша опция. Но няма да го направя най-вероятно. Джерард 105 има тук 300 токена, това е най-ефтиното, просто най-слабия. И Рълът, естествено, и Макалеле. И скоро го взема дори Гарет Бейл. 107. Но няма да можем. Ние ще можем, но няма да искаме да си го позволим, защото, както ви казах, Салах е нещо, което търся, Салах е нещо, което искам да взема. Еден Азар тук, окей. Чакаме да се продаде, окей, няма може да се продаде в този епизод, но това, което в момента ни интересува е, че събрахме доста така количество мащарановци. Ако имах и 40 мащарановци, ще да апгрейдна. Може би новия тия Ятория, брат, не знам.
Не знам, хора, честно да ви призная. Честно да ви призная, дали нямаше да е окей да... Макар че, брат, аз къде да знам, че го пуснат този туре, братле? Аз ще имам още 30 000 бонус. Пък заслужава ли сега така? Заслужава и според мен не си заслужава. При положение, че вече моят торе е макснат. При положение, че вече моят тя торе е макснат. И за колко стата отгоре, брата, и да видим. Изобщо аз